40 от малките населени места в община Кюстендил може да се възползват от средства за транспортни разходи по доставка на хляб и основни хранителни продукти. Става въпрос за планински и малки селища, в които живеят не повече от 500 души. С одобрените допълнителни трансфери на стойност 26 281 лева по бюджета на община Кюстендил трябва да се покрият част от транспортните разходи. Кметовете и кметските наместници ще имат за задължение да упражняват контрол върху работата на доставчиците на хляб и продукти от първа необходимост. Няма значение дали ще бъде пролет, лято, есен и зима. При нужда, при необходимост, ако трябва да се достави на крайно отдалечен жител на нашата община, ще намерим всички възможни сили и средства с Единната спасителна система да оставим необходимите продукти от първа необходимост там на място. Няма да оставим човек да бедства. Доставките трябва да са минимум по два пъти в седмицата и да се извършват в удобно за населението време. Ще се следи за качеството и за своевременното доставяне.